Изненадващи проверки в къщи за гости, финансирани по програмата за развитие на селските райони, стартираха днес на територията на цялата страна. В област Кърджали те започнаха от Момчилград, след което ще бъдат посетени общините Ардино, Крумовград и Кирково. Проверките се осъществяват от служители на Регионален технически инспекторат към Държавен фонд Земеделие Кърджали, които ще проверяват 9 обекта в областта. Целта на проверката е да се осъществи, ще бъде направена ревизия на всички документи, дали реално се ползват като къщи за гости. Те реално проверяват в периода, в който съществува къща за гости, колко нощувки са ползвани, всичко, което е по бизнес план заложено. По време на проверките инспектори описваха всички детайли в помещенията, а към тях прилагаха снимков материал. В нашия район са 9 къщи за гости, които ще бъдат проверени до 30 юни, след което изпълнителният директор ще изготви доклад, който доклад ще бъде публикуван публично за резултатите от проверките. Може ли да кажем в кои общини ще са? Общините са Момчилград, Ардино, Крумовград и Кирко. Оказва се, че въпросните обекти се проверяват и от прокуратура, и от полиция, но всяка от тях е независима една от друга. Служители на Държавен фонд Земеделие в Кърджали извършват проверки и в Смолен.